Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Просвета и промяна. Тук е министър Николай Денков. Слова за словото. Тук е и Бойко Ламбовски. Граматика на войната. Ивайло Цветков, Нойзи, е с нас. Култура и лидерство. Ириней Константинов е в студиото. Българска класика във Виена. Репортажът е на Николай Василев. Бъдещето минава през Европа. Стефан Съжурне, председател на Европейската група на либералите. В началото вижте кратък откъс. Вярвам, че в политиката винаги е по-добре да избереш компромиса пред силата. А как става това на практика с компромиса? Включваме пряко Милена Кирова от Министерския съвет. Там заседава Коалиционния съвет на управляващите. Добър вечер, Милена, и ни кажи, чакаме ли разтърсващи новини тази вечер? Добър вечер от Министерския съвет. Винаги, когато става дума за бъдещото еврочленство на Република Северна Македония, винаги има напрежение в управляващата коалиция. Част от партньорите на влизане тук в Министерския съвет заявиха, че ще отстояват своята твърда позиция, а именно, че на този етап Северна Македония не е готова да тръгне към Европейския съюз и България не трябва да вдига своето вето, докато Северна Македония не започне да спазва договора за добросъседство и докато не отвори своята конституция, за да може там да бъдат вписани българите. Знаете за това наше искане. Нещо повече, от Има такъв народ казаха, и дори бих казала, това прозвуча като едно своеобразно предупреждение, че обратното броене на тяхното търпение вече е започнало. По една друга тема също няма пълно съгласие в коалицията, а именно трябва ли да се свика консултативния съвет по национална сигурност към президента Румен Радев. Знаете, министър-председателя Кирил Петков настоява за това, защото смята, че по темата Северна Македония трябва да се постигне национално съгласие не само между четирите партии в коалицията, а заедно и с опозицията. Днес от Демократична България казаха, че също очакват да се свика КСНС, но от Има такъв народ са на мнение, че това не е необходимо. А само преди седмица министър-председателя Кирил Петков разговаря с премиера на Северна Македония в Рим, където бяха двете делегации. След тази среща за пореден път българския министър председател препотвърди своята позиция, че стои твърдо зад позицията на България, че в крайна сметка последното, крайното решение ще бъде на Народното събрание и че той не се обвързвал с абсолютно никакви срокове за вдигане на ветото за членство на Северна Македония в Европейския съюз, въпреки натиска, за който непрекъснато се говори отвън. Днес тук партньорите обвързаха също бъдещото членство на Северна Македония и с кандидатстването на Украина за Европейския съюз. Много въпроси и отговорите ги очакваме. Коалиционният съвет продължава, а ние сме в готовност да се включим във всеки един момент на предаването. Благодаря ти, а ние сме в готовност да те включим. Академик Николай Денков, министър на образованието и науката, добър вечер. Добър вечер. Сега ние започваме разговор за предлаганата от вас реформа в образованието. Но първо да ви попитам, вие вярвате ли, че днешният българин върви към мощната просвета и за него науката е слънце? Аз мисля, че има много примери за такива българи. Да вземем за пример Георги Господинов с Времеубежище, Физика на тъгата, с които прославя България през последните години по света. Да вземем за пример Здравка Евтимова, с нейния разказ Кръв от картица, който се изучава в чужбина. Да вземем учителя Тео и неговите ученици, за които се борят най-добрите университети в света. Има още хиляди учители, които се борят за това просветата, науката да бъдат това, което са били винаги в българския дух. Разбира се, има и други примери. Това е нашия голям проблем днес. Има и една друга България, в която просветата, науката не са ценност. Но, може би, трябва да си даваме сметка и защо е така. Част от тези хора се борят за хляба си, за това, което всеки ден ги потиска и материално.
И всъщност това е една от най-трудните задачи, с които трябва да се справим. Най-трудната, казвате, а най-големия проблем, казан в едно изречение, кой е? Ако трябва да отделя едно нещо, това е идеята, с която непрекъснато се сблъсквам, че можем да подобрим образованието, без да положим усилия да го променим. Това няма как да случи. Всяка реформа е рязане на живо месо. Така е. Аз може да го формулирам по друг начин. Има една мисъл на Айнщайн, аз много я харесвам. Той казва така: глупост е да правите едно и също и да очаквате различен резултат. Няма как да променим нещата, без да ги... да подобрим нещата, без да ги променим. Ето, искате да удължите времето за учене. Защото българчето учи най-малко. Нали така? Твърдите вие. Обаче, сколко да се удължи учебната година? Седмица повече, това достатъчно ли? Седмица повече, не знам дали ще създаде каквато и да била разлика, тъй като статистиката е наука, както знаете. Ние имаме повече от 1500 часа по-малко нашите ученици учат, отколкото техните връстници в Европа средно. Има и държави, които учат много повече. Така че има дефицит и наред с проблемите с програмите, които са наистина огромни, програмите трябва да бъдат променени и учебниците, ние трябва да намерим и повече време, за да могат децата да се упражняват повече, да имат по-интересни занимания, това е ключово, за да могат да заменят това, което, с което в момента компенсират. Защото те компенсират с нощните домашни и с частните уроци. Да. Така трябва че нашата да... основна задача е да ги елиминираме от нашето образование. Трябва ли да се учи повече математика? Не е проблема толкова в броя на часовете. Математика, природни науки, те могат да се преподават по най-различен начин. Трябва да бъдат интересни, трябва да бъдат занимателни, защото се конкурират с потока от информация, забавления, които имаме в интернет. И затова основната ни задача и при промяната на програмите на учебниците е да ги направим интересни, без да загубим съдържателната част. Трудна, но постижима задача, според мен. Сега, отдавна се говори, че висшите училища в България са малко. Извинявайте, че са много, е въпрос. Сега, вие искате очевидно да ги намалите, но можете ли да ги намалите без съгласието им? Броя на висшите училища не е самоцел. Единствената цел, която има, е да се повиши качеството на висше образование. То трябва да бъде високо навсякъде, за да има смисъл. Това обединение, което анонсирах, не е някаква измислица за българските условия. Това е реформа, която се провеждала в много държави. Аз мога да спомена Франция, където беше много глобална, Швеция, Испания, Ирландия. Това са държави, които са ги направили преди 15-20 години и сега имат плодове, които са важни. Между другото, в България също има такъв опит. Русенския университет, Тракийския университет, например, са възникнали от обединение на 7, 8, 9 института, колежи, всеки от които е бил сравнително маргинален. А сега това са едни от водещите университети, поне в техните региони. Аз много се надявам, че заедно с положителните стимули и положителните мотиви, които могат да се покажат за тези обединения, ще има, това ще послужи за така обединяваща идея и за други висши училища. А все още ли мислите, че вашата идея за единно атестиране, за измерване на качеството по единен критерий е добра? Може ли човек да вземе круши и домати заедно и да сметне най-малко общо кратно от тях? Първо, не са еднакви критериите. Еднакъв е подхода. А ако използвам вашата аналогия с крушите и доматите, крушите са на единия щанд, доматите са на другия щанд. Така че всеки набор от критерии, защото това не е един критерий, те са набори от критерии, може да бъде много финно прецизиран за всяка една област. И ние се намираме точно в този процес. В момента обсъждаме с специалистите, с професорите, които са водещи в съответните области, за да подберем най-подходящите критерии, да ги калибрираме прецизно, така че да
постигнем целите, които сме си поставили. А защо тръгнахте през бюджета да правите това, срещу което скочиха всички? Всъщност истината е, че не съм го поискал аз и аз всъщност изобщо не съм участвал в тази дискусия. Аз видях крайния текст на злополучния параграф 17, когато излезе в Държавен вестник. Така че тук има една лека интрига, която се вкарва от други хора. Това, което искам аз и винаги съм искал, е да направим една успешна и качествена реформа, която ще стане през промяна в Закона за висше образование. Защо тогава не направихте една масова и обща дискусия по всичките ви идеи? Защото дори в коалицията има колебания. Всъщност ние се намираме точно в този процес. Целта на публичното обсъждане е всички да видят какъв е подхода, след което да се осигури достатъчно време професионалистите в конкретните области да могат да си дадат техните предложения. Ние сме в този процес. Да, обаче резултата може да бъде и отстъпление от ваша страна. Отстъпление по отношение на целите няма как да има. Целите са общи. Отстъпление по отношение на конкретни детайли. Разбира се, аз съм отворен за дискусии, отворен съм за промени. Това, в което съм убеден, че подходът е правилен и ще го защитавам, докато не чуя аргументи, които да ме накарат да си променя мнението. Следващата седмица ще има конференция за образователни идеи от Финландия, Швеция, Норвегия, Дания. Сега, кое хубаво е, че българина винаги гледа за някакви примери отвън, но има ли нещо в нашия български образователен модел, което трябва да се запази на всяка цена? Първо, нека да кажа две думи за тази конференция, защото тя се включва в общия контекст на това, което обсъждахме досега. Тя е насочена основно към опита на скандинавските страни по отношение на взаимодействието между университетите и бизнеса, особено на бизнеса, свързан с високите технологии. Там ние имаме слабост като университетска система и идеята е те да представят техния опит, имат забележителни резултати. Между другото, част от опита, който ще споделят, е как се обединяват университети, за да може да си взаимодействат по-добре с водещи фирми, като Nokia, например. Това ще бъде една от темите за обсъждане. По отношение на българския опит, ние имаме елементи, с които трябва да запазим, но всъщност, ако има нещо обединяващо, това е какво трябва да махнем от българската образователна система и това са частните уроци. Категорично така ли? С тях ние няма как да постигнем този равен старт, от който децата имат нужда. Те са различни като интереси и възможности, но трябва да имат равни възможности да развиват своя потенциал. Вие самия сте извървели дълъг път във вашата наука. Вие сте, може би, най-цитирания български учен. Това не е като състезание. Да, няма първи, да, разбирам. Да. Обаче, все пак разбрахте ли като министър разликата между това да имаш едно намерение и това каква е реалността? Всъщност и в науката има огромна пропуст между това, което искаш, желаеш и това, което реално можеш да свършиш по най-различни причини. Финансиране, апаратура и така нататък. Така че в това отношение изненада нямаше. Ако нещо действително ме впечатли като разлики, това е, че в моята наука, тя е точна наука, няма място за фалш, няма място за дезинформация, няма място за лъжи. За съжаление, в политиката всички виждаме, че не е така. Да, човек и добре да живее, разбира това. Благодаря ви за сега. Бойко Ламбовски, поет, журналист, писател. Добър вечер. Здравейте. Сега на 24 май се казаха големите думи. Както виждате, ние ги изоставяме тук. За словото, за езика, за всичко. И си говорим за проблемите. Какво застрашава български език, ако нещо го застрашава въобще? Български език безусловно е застрашен. Знаем, че света съществуват, ако не се лъжа, около 6000 езика. Всяка година изчезват няколко десетки от тях, мисля, по-малки, които говорят малки общности, племена и така нататък. Това е процес, който върви към намаляване. Той, уви, не е като инфлацията, която може да става по-висока и по-ниска. Така върви, вероятно, от Вавилонската кула насам. Езиците са се объркали първо и след това намаляват.
Разбира се, това е много тъжно за хора, които пишат и които четат, като мен и колегите ми по перо. Той има обективни и субективни причини. Обективните причини са тези, че младите хора днес много по-рядко посягат към четивото, а четивото на български език е това, което учи на български. Най-много от всичко. Не толкова разговорите. Те посягат по-рядко, защото света идва при тях през картинки. И едни просто действат такива знаци, които носят нужната информация. Но има и субективни причини. Субективните причини са именно тези, че днешният млад човек, уви, гледа на четивото като на някаква тегуба, гледа на четивото като на нещо, което му се дава в училище, за да изкара съответните бележки. Той не го разбира, не му се чете. Съответно езика става по-оскъден. И все по-оскъден. Затова има юноши, които борават с речников запас от 100-200 думи. При това сред тях, без да имам нищо против влиянието на английския днес, но маса англицизми с български суфикси и така префасонирани на нашата. Да, ние сме ги чували, но вие имате преки наблюдения, защото вече дълги години сте председател на журито за ученически творби конкурса «Братя Нормареви». Виждате ли тенденция там да става все по-зле или по-добре? Разбира се, аз следя и други конкурси, също така литературни. Има едно време разделно между младите хора. Има една малка част, които са високо образовани, в хуманитарен аспект говоря, и точно по отношение на български език. Вероятно помагат и майки, вероятно помагат и учители, включително такива, тук ще допълня господин министъра, които дават уроци, може би, защото не е достатъчно това, което получават в училище. То би трябвало да е достатъчно, но не е достатъчно. Само че, като цяло, нивото, равнището на български език, особено у най-младите, става все по-катастрофално. Това го виждам с очите си. Ако бяхте министър, какво щяхте да препоръчате за литературата и преподаването? Ох, ако бях министър, разбира се, това е много сложен въпрос, защото да влезеш в кожата на министъра е политически човек, преди всичко. И той е свързан с политиките, които изпълняват тази сила, която го е довела на власт. Но щях да категорично да се боря за присъствие на хуманитарното в образованието на младите, защото то е това лепило, което създава националния дух. А националният дух е нещо, без което, уви, ние ставаме просто население, а не нация и не българи. Щях да правя всичко възможно да бъде, тук съм съгласен с господин министъра, че хуманитарното трябва да бъде интересно. То трябва да се преподава интересно. Така че ученикът да е заинтересован да чете, защото ще вземе нещо за себе си и този интерес да не е свързан само с получаването на някакъв бал и на точки. Този интерес трябва да е, аз мога да взема от това знание нещо, което ще направи мен по-успешен, по-шарен, по-кадърен, изобщо по-напредничав човек. Съгласен сте, предполагам. 100%. Добре, обаче, българската литература и нейните видни представители, господин Ламбовски, какъв пример дават? Ако дават някакъв пример, ролята на българския писател и поет днес каква е? Да води народа, да се кара помежду си, да се състезава, да се обединява. Каква е? Нека не товарим днес с очаквания, с изисквания българския поет и писател, такива, каквито е бил натоварен Вазов, да кажем, в началото на 20 век, когато народа след националните катастрофи е отишъл да търси утеха при патриарха и при класика. Уви, нека си дадем сметка, че писателите и поетите са хора като всички други и новите социални условия или така наречения преход ги постави или ги натика в една друга роля. Ролята на участници в най-общо казано развлекателната индустрия. Това, което се иска днес от тях, е да развличат много повече,
отколкото да учат и така да застават в една дидактична поза. Вероятно, това вече не го искат населението или големи части от него. На мен лично също ми се струва, че това би било една така малко атавистична и роля, която няма да може да изпълни днес българския писател, но това, което той прави в своето творчество, и ние имаме прекрасни писатели в това отношение, там е най-добрата част от духа на нашия народ и там може да се себе познае този народ. Нека това се използва и чете, а да не се слуша толкова писателя, какво говори от трибуната и какви речи казва в редките случаи, когато политиците сметнат за нужда, че трябва да го допуснат до микрофон. Да, обаче като че ли световно е очакването той да вземе отношение. Разговарях с Виктор Ерофеев, голям руски писател, по това, че големи руски писатели се обявиха против войната, но един-двама големи имена подкрепиха Путин. Тоест, от писателя се очаква, когато е време разделно той да каже на черното черно, на бялото бяло или бъркам. Аз смятам, че писателят, нека да вземем Омир като писател, въпреки че той е пел своите неща, не е негова работа да стане на страната на троянците чак толкова или на ахейците. Неговата работа е да предаде в пълнота тази пъстра и величествена картина, защото ние съдим днес за Троянската война по това, което ни е оставил Омир или това, което е дошло до нас. Писателите често се лъжат. Огромният норвежки писател Кнут Хамсун е бил поддръжник на Хитлер, а е бил най-четеният писател в България в началото на 20 век. Но харесвал Хитлер, ходил и при него лично, но той е един прекрасен писател. И по-важно е това, което е в неговите книги, а не това, което е бъркал като привърженик на една или друга политическа кауза. Интересното е, че тъкмо той се възмущава от местата, в които Толстой и Достоевски не разказват, а получават. А тъкмо той пада в този капан. Но това е иронията на историята. Сега ще се върнем в голямата политика. Стефан Сежурне е председател на групата на европейските либерали в Европейския парламент и той говори за Макрон, когато добре познава, войната и Скопие. Разговаряхме онзи ден. Той е винаги за Европа и смята, че компромисът е нашият, европейският начин. Вярвам, че в политиката винаги е по-добре да избереш компромиса пред силата. Миналата година Сежурне оглави либералната парламентарна група Обнови Европа в Европейския парламент. Преди това беше политически съветник на френския министър, а после президент Емануел Макрон. Той може ли да промени Европа? Сам човек не може да промени Европа. Много хора я променят. Президентът на Френската република, както и други държавни глави и премиери в Европа, отправя предложения, дава тласък на политиката, насърчава, организира. Но да се върна на компромиса. Той идва от 27 страни. Франция, другите лидери могат да направят предложения. След това всички работим по компромис, за да се постигне. Защо работниците не вярват на днешните либерали? Вие сте били социалист и сигурно знаете отговор. До някъде имате основания. Предишните десетилетия либералите може би създаваха впечатлението, че пазарът е всичко и третира работниците като ниша класа. Но при COVID-кризата видях, че либералните правителства защитиха повече населението си, отколкото социалистическите. Например, Франция, Нидерландия, колкото и да им струваше. Да се върна на въпроса ви. Либералите могат да защитят най-уязвимите. И ние трябва да го докажем. Но кое е по-важно? Сложната съвременна личност да защити идентичността си или всеки да може да защити хляба си? Можем да постигнем и двете. Да имаме собствена идентичност и, както казахте, да защитим хляба, т.е. да правим социални политики в защита на работниците.
Двете не бива да се противопоставят. Иначе рискуваме да залипнем към популистка политика. А в Европа има голям риск от това. Защо Европа, а и Франция не спря руската агресия? Ако погледнем позитивно, Европа никога не е била толкова единна. Благодарение на европейските санкции и оръжия, Русия изпитва трудности. Благодарение на политическата и финансовата подкрепа за украинците, украинския народ оказва съпротива. Но, както казахте, Европа не успя да предотврати войната. Колко начини бяха използвани? Дипломатически, лидерски визити? Дори май не бяхме запознати с всички подробности. Смятам, че Путин е бил твърдо решен да започне война, каквото ще да става. И ето ни тук. Въпросът сега е как да създадем условия за мир, а те минават през украинската съпротива. За това ще ги подкрепяме и нататък. А дългата маса, деляща Путин и Макрон, това не е ли символ? Да, беше символ. Често пъти порицавам в европейските столици заради този образ на Европа, олицетворена от нашия президент, председателстващ Съвета на Европейския съюз. Нямам какво да допълня към тълкуванията. Путин вече бе взел решението си. И имаше малко дволичие, залъгване, при това спрямо всички световни лидери, отишли на място да го посетят. Той направи грешката да започне тази война. Трябва да докажем, че е грешка. Северна Македония и Европейският съюз. Европейските либерали са за интеграцията. Но защо натискът е срещу България? Искам посланието ми да е много проевропейско. Когато България и Северна Македония са готови, трябва да действаме. Когато в Северна Македония са положили институционални усилия с важни реформи. И вие самите в България, както всяка нова държава членка, сте правили реформи, за да се доближите до европейските и западните стандарти, за да бъдем една общност с общо право и институции. В някакъв момент ще трябва да задвижим процеса. Това е важно да се направи с уважение към идентичността на всяка от страните, към националната проблематика. Не трябва ли Северна Македония да докаже, че се променя, а не България? Именно. Първо от тях зависи да направят реформите, да се подготвят. Нито България, нито Франция, нито Германия ще решат. Всички 27 държави заедно ще решим. Преди всичко е необходимо да реформираме присъединителния процес, да стане по-бърз. Не може държавите да чакат по 10 години. Знаете ли, на кои им отне най-малко време? На гърците. 9 години от получаването на статут на кандидат до пълното членство. Да, отнема време, но някои неща могат да се забързат. Накрая, вие оптимист ли сте за бъдещето на Европа след войната? Да, нямаме избор. Бъдещето минава през Европа. Видяхме го през COVID-пандемията. Трябва ни международна солидарност. Виждаме го и с войната в Украина. Трябва да се браним взаимно. Европейската армия е мечта. Преди 3-4 месеца говорихме за нея и ни казаха не, не е възможно. После дойде войната в Украина. Случват се неща и нагласата се променя. Аз съм истински оптимист, но вярвам, че ни трябват реформи в институции. Те са живи и трябва да ги развиваме. Трябва гражданите да се припознават в тях. Защото Европа все още се разглежда като бюрократична, твърде далеч от хората. Но докато има работа за вършене, има и надежда. Ивайло Цветков, културен антрополог. Добър вечер. Добър вечер. За COVID и войната бяха споменати. Кое ще промени света? Ами то очевидно едното измеси другото, особено медийно, но първо ще ми позволиш да мина на ти, защото е ясно, че се познаваме от много години. Второ нещо ме разсмя. Кое? Тук в Сюжурне какво каза, че смисъл, това е типичният европейски либерал. Той е като ония анимационния руски герой, който викаше, ребята, давайте жить дружно. Тоест за него всичко минава, всичко е възможно да бъде
постигнато по пътя на компромиса. Между другото, още нещо да те разсмея. Вече се говори 200 години след Юго, вече няма ли Ле Мизерабль, т.е. клетници. Сега има Ле Вюлнерабль, т.е. уязвимите. По този начин се е променил езика, между другото. Т.е. по този начин се е европеизирал по коридорите на Брюксел. А що се отнася до това, което питаш за COVID и войната? Ако питаш, аз познавам, разбира се, блестящи български медици. COVID не си отишъл. COVID е в, да го наречем, в някакъв вид застой. И разбира се, че когато имаме европейска война за първ път, от, като изключим югославските, разбира се, за първ път от Втората световна насам, разбира се, че темата ще измести. И тук ще ми позволиш да дам нещо като идея. Идея? Идея да я наречем, да. Защото вече става въпрос, няма място за морален релативизъм, когато се говори за тази война, и става въпрос за цивилизационен избор. И тук апел е дори към някакъв, да ги наречем, хората с някакви когнитивни дефицити. Тоест, аз предлагам така, да превърнем буквата У, кирилското У, или кръцкото Юпсилон, или латинското Y, а най-добре английското Y, в символен антипод на буквата Z, която е символ в момента на агресията, или поне според европейската гледна точка. Защо го казвам това? Защото У е Украина, така ли? Защо У като Украина, но да кажем, че Y е пред... става по-красиво, защото Y е преди Z в азбуката, а още по-красиво става, когато вземем думата Y на английски, защото т.е. буквата и съответно думата, защото това ни пренаси по един екзистенциален начин към въпроса защо. Защото ние по някакси по детски възмутено би трябвало да си задаваме въпроса защо, как е възможно, как се стигна до тук. Украинците биха могли да си задават този въпрос. Защо ни нападате? Ние какво направихме? Разбира се, отговорът е много по-сложен, но какво имам предвид да направим, понеже очевидно няма държавническа позиция по този въпрос. Аз съм твърдо го виждам това нещо. Няма лидерство, което да заеме позицията, в която не би трябвало да има морален релативизъм, политически и всякакъв. Да го направим ние по-гражданскому. С малък морален семиотичен жест, като превърнем тази буква в символа, в антивоенен символ и всъщност, за да стане ясно, дори на когнитивно предизвиканите, да ги наречем така, че всъщност има, тук има общност, гражданска общност, която за разлика от това, което казах, че няма държавническа позиция, тя заема тази позиция. Тоест, буква срещу буква. Символ срещу символ. Да, да, затова казах малък семиотичен жест. Това има нещо дори, доколкото е възможно, понеже говорим за война, да има нещо дори щипка, красота в цялата тази работа. И в символността имам предвид. Тоест, войната наистина е медийно явление и вие предлагате медийно-символно решение. Да, разбира се, медийно и чрез личен пример. Аз бих се обърнал и към деца вика, и към градските артисти, към колеги рекламисти. Може да се направи кампания за това нещо. Защото за какво ни трябва символ? Трябва ни символ за нещо много просто и то се нарича човечност. За символ на вярното, каква дума да употребя, човекопостроение, т.е. символ на моралния императив в случая. И как да кажа, затова казах, че няма място за релативизъм. Символ на европеидност, ако щеш, защото винаги опира и до това, направили ли сме този избор всъщност. Аз забелязвам нещо интересно. Не знам дали интересно е думата. Войната обедини украинското общество и раздели българското. Въпросът е, има ли положителен изход от това разделение и дали наистина едната група разбира другата и е способна да разбере другата във всичките му нюанси? Че има атомизация, има. Сега за украинското не знам, защото няма как да го проследим отвътре, но съм сигурен, че тази атомизация, за която говоря, не се преодолява лесно, защото и медиите, сега, разбира се, аз смятам генерализациите за некоректни, но понеже говорим за медиите по принцип, и медиите в България, те
те поставят голяма част от населението в нещо като когнитивен капан. Тоест, един вид всичко трябва да е първо ниво и трябва да е разбираемо, което, разбира се, не би трябвало да е така, защото това износва по краищата или отрича културни кодове, без които и самото, да кажем, скептическото съмнение, без които мисленето няма как да се развие. Следователно няма комуникация, следователно липсата на комуникация води до конфликти, следователно няма разбиране и крайният резултат от всичко това е разделението, за което говори. И изхода предлагаш да е по-сложно, за да е по-истинско. Не, то няма, не може да е само просто или само сложно. Има степени, има етажи и така нататък. Но аз предлагам, както, понеже най-модерната фраза напоследък, включително в България, е върховенството на закона или върховенството на правото, аз предлагам нещо много просто, ако това въобще, разбира се, е възможно, защото аз смятам, че липсата на абстрактни наративи, включително в медиите, ражда чудовище или поне сваля общото ниво или го задържа някъде ниско. Предлагам върховенство на разума. Нещо много просто. Това е, разбира се, картезианска идея, не е моя. Но да разберем, че има персонализъм и не може да има, той не може да съжителства с, не знам кое е противоположното, да кажем метатизма. Тоест в центъра е човека, неговото добруване. Ето това е, много е просто. Аз го разбирам. Въпросът е обаче дали имаме разбиране за ролята на Русия в българската история, която е много по-дълбока от едно елементарно противопоставяне в момента. Веднага ще кажа така. Разбира се, този въпрос е дълъг и сложен и има аргументи и в двете посоки. Аз предлагам също така да разделяме руския империум, т.е. руската държавна власт, от руския спиритус. Т.е. това най-общо да го наречем руската душа, руската душевност, руското сърце, руския мистицизъм, ако щеш, руската култура, разбира се, и така нататък. Защо? Защото, т.е. едното е прекия смисъл на руското и нашето отношение към тях, а то е на държава агресор, което, разбира се, по страшна и горчива ирония, точно държавата преживяла отечествената война в момента е държава агресор, и да го разделим от метасмисъла на руското. Защото, как да кажа, и разбира се, да се пазим от най-новата, как да кажа, фундаменталистка православна пропаганда, която тече. Аз самия съм православен, да не бъда разбран, разбира се, и вярващ, да не бъда разбран грешно, но имам предвид за процесите, които текат след края на Съветския съюз, а именно, да ги наречем най-общо и упростено, ченгетата, след като загубиха знамето на комунизма, издигнаха нова хоругва, ново знаме. Имат ново знаме и това е православието. Нещо не сте съгласен, господин? Аз, разбира се, слушах внимателно нашия приятел Ивайло Цветков, но се боя, че така залита в известен утопизъм, защото не е възможно да се направи такова разделение, тъй като менталитетно империи, бивши империи, като руската, тази културна част, за която той апелира да я извадим като спиритус и да я харесваме, в същото време да отричаме това, което върши държавната власт в империята, това просто не е възможно. Част от знамето на имперското самосъзнание е тъкмо този културен материал, трупан с вековете, и няма как да бъдат разделени тези неща, според мене. Иначе това за буквите, което предложи Ивайло, то е интересно. Но буквите не са виновни, Ивайло, нито Зет. Не съм съвсем сигурен, не са виновни. Виновни сме ние, които ги употребяваме по различни неправилни начини. Аз, разбира се, ние сме приятели с Бойко и така нататък. Няма смисъл, тук не влизаме в спор. Аз мятам, че, само ще кажа, че има такъв начин и той е вътре в самата душа, това да наистина да възприемеш рационалистския подход. Тоест има начин вътре в себе си да ги разреши, иначе политически, исторически, разбира се, че си прав, че няма. Но другото, което само ще кажа е, че че тече и един процес на демистификация и на разумагьосване от Запада в България. Той тече постепенно след след като
според голяма част от нашите сънародници западен отговори на техните въжделения, именно да им с извинение да им сипе в човчиците директно и да станат австрийци. И съответно това спомага за всичко това, за което говорим. За това разделение, имам предвид политическото разделение, ако средният русофил разбере и попрочете малко и говори руски език, ползва руски език, ако разбере какво мислят в Русия за България, според мен много бързо ще се излекува. Добре, сега ще видим колко интересно ще стигнем до същото, защото тук с нас е популярният актьор и директор на Театър София, сега трябва да кажа, Ириней Константинов. Добър вечер. Добър вечер. Но ще се върнем към началото първо. Културата и 24 май, понеже всеки ден вие се срещате с хора, които отиват на театър, кажете честно, иска ли българинът своята си култура и своето си изкуство? Да. Сигурен сте? Ще ви кажа моите наблюдения и опита ми в театъра, пък и не само. Има някакво желание в театъра да се гледа българско заглавие. Българска пиеса. Ето сега виждам, че музикантите искат техните български песни да звучат по-дълго в ефир. Има носталгия към българското кино, което все повече налага добри образци. Има носталгия към вече видяните и направени неща. Към всичко това, което е минало. За съжаление обаче, много е важно и примера, който се дава с българското изкуство. Тоест, какво предлагаме ние на тези, които гледат, които възприемат, които консумират? По какъв начин ги караме да намират собствената си вътрешна идентичност? По какъв начин сме коректив в това, което им предлагаме, за да бъде харесано от тях? Ето, вие имате двоен опит и знаете, защото сте едновременно и директор, и актьор. И този, който прави изкуство, и този, който го организира. И къде е големия проблем? Кой пречи? Ако, понеже за проблеми питаме тази вечер. Не бих казал, че има някакъв проблем в организацията на изкуството. Човек, вземайки се с тая работа, отделяйки се от така битността си на актьор да присъства на сцената и занимавайки се с администрация, ако знае какво иска, ако знае в каква посока иска да придвижи театъра, ако знае какво кредо да му наложи в следващите няколко години, ако знае какъв състав да подбере, с какви режисьори да работи, какви заглавия, то тогава работата някакси върви, защото никой не обичам да се говори за пари и за невъзможността да се прави изкуство. Не, винаги се намира възможност, колкото и сложно да е, колкото и трудно да е, човек да застане на сцената, да заяви позициите си, да заяви себе си, да заяви професионализма си, майсторството си, обичта си към хората долу, чрез това, което прави, и към езика си. Само искам да добавя, ако ме позволите, господин Вазилев, например, за любов към български език, към българското, никога няма да ми излезе от главата. Това беше един 24 май. Така имах удоволствието да бъда пред гроба на Свети Кирил в Сан Клементе. Разбира се, много такъв върховен момент, страхотно усещане, но от цялата тази официална група отстрани стоеше един възрастен човек с едни много прости, чисти дрехи, който просто беше изправен като струна, като, напомняше ми, Далчевия Хамалин с широкия гръб и са. И така се стичаха сълзите от очите му през цялото време. После стана така, че се доближих до него и го попитах какво става. И той каза: чакам цяла година този миг, за да чуя истинския, хубавия български език. Няма какво да добавя към тази история. Но вие, понеже казахте, че да изяви, да защити позицията си творецът. Сега, онзи ден казахте много силни думи за 70-годишнината на Петър Стоянов. Защо? Не мога да кажа, че у мен се събуди някаква носталгия по изгубеното време. Не мога да кажа, че
Но, така, едно особено вълнение наистина се създаде. Не само у мен, а у всички присъстващи там. Избухнаха спомени, завъртяха се в главите ни. Най-хубавото в цялата тази работа беше, че като че ли всички отивахме при един приятел. При един човек, който още от началото реши, че трябва да контактува с тези хора, реши, че трябва да се облегне на тези хора, да ги приобщи към себе си. И тези хора поведоха, както казва в поздравлението си Стефан Цанев, всъщност интелигенцията поведе народа след себе си. Да, ето Силви Вартан казва, вие сте обичан и уважаван от артистичната общност за Стоянов, да. И приносът ви за бъдещето и благоденствието на българския народ буди възхищение от всички. И това го казва тя. Но можем ли да оценим реално политическия принос след толкова много години? И след толкова сменени образи през годините? Ами, все пак там останаха няколко важни неща. Там е най-напред отказа на БСП да направи правителство. След това там е подаването на желанието ни, да, заявлението да влезем в НАТО. И разбира се, третото много важно нещо, Международния валутен фонд. Тоест той успя тогава да обедини всички около себе си по някакъв начин. И у всички ни тогава това вдъхваше надежда. Така че сега отново, изправяйки се пред този човек, който освен това успя да излезе честен от политиката. Тоест не носеше някакъв шлейф на натоварвания, какво се е случвало през неговото управление. И това мисля, че е най-ценното и най-така привлекателното в изградение от него образ. Какъв е инстинкта на българина обаче, когато времената са трудни? И тогава бяха трудни и сега. Говоря за обществото ми. Все си мисля, че българин иска да се измъкне, когато времената са трудни. Мислите ли? Ами, много години един държавник така апелираше по различни поводи. Снишавайте се. Да мине бурята. Да мине бурята. Но сега тук се сещам и че направя една аналогия с Пер Гюнт, образа, който с голямо удоволствие играе в театъра. Когато той трябва да дава отговор за натрупаните грехове, той използва същата фраза. И той казва, нека почакаме. Има надежда. Когато дойде лошата, човек се привежда. Тоест, когато трябва да лавираш, когато не трябва да застане срещу бурята, най-лесно е да кажеш, дай да се скрием за момент. Мисля, че това го има у всички нас. Дали не плащаме някакви грехове на така с по-късни грехове, както Пер Гюнт? Защото вие добре се сетихте на Ибсен. Има много грехове. И знаете ли, те винаги ще тежат до момента, до който не си ги признаем. Да си ги признаем. Да, ние не обичам да си извиняваме за греховете си, за направените си грешки. Ние дори когато искаме прошка, наблюдаваме, сме формални. Ние искам, навеждаме тялото сякаш формално, за да се преклоним пред други и да целунем ръка. Но вътре душата като че ли си остава в друго положение. Такова ми е усещането. Ние имаме много грехове да си приемем. Казвам, ние, нашия народ и тези, които направиха спрямо нашия народ грехове. Да, вие сте от семейство на свещеници. Чичо, вие изчезва безследно през 44-та. Нали? Да. Той е бил председател на Духовния съд. Да. Вие разбрахте ли какъв е българина? Суеверен, лековерен или истински вярващ? Ами, от всичко има. И суеверието е част от характеристиката на българина. Всички ние по някакъв начин си казваме, абе, върнах се, сега няма да ми върви, срещнах еди кой си, случи се това и това. Тоест, суеверието, край на краища няма, особено при артистите, това е много разпространено и най-известен в това е бил Константин Кисимов, който е обикалял, въртял се около канали и така нататък, докато влезе в театър. Ако това носи някаква хармония, някакъв мехлем за душата и помага на работата, нека да бъде суеверен. Лековерен също.
От една страна, българинът обича да, как така, да седи отстрани, да гледа хитро и да каже, той ще ми каже сега на мене за какво става дума, но в същото време телефонните измами са хиляди най-много в България. Тоест, абе, има някаква странна смесица от всичко това у българинът. И слава Богу, че... А истинската вяра? Е, там е най-трудното. Е, там е най-трудното, защото като че ли първите две надделяват над истинската вяра и аз винаги го казвам, трябва да търсим някаква опора в истинската вяра. Това трябва да се отгледа от семейството, от в училището, трябва да се отгледа... Между другото, поне знаех, че стане дума за това нещо, от проповедите на архимандрит Ириней извадих един откъс от една. Бих искал да ги прочета, ако позволите. Той казва, без да бъдем прекалени песимисти, често светът ни се вижда покрит с тъмен плащ. И границата между доброто и злото, между позволеното и непозволеното, сякаш е изчезнала. И думът на цялото човешко битие е като че ли построен върху пясък. И ние изпитваме студени тръпки. Като че ли ще духнат силни ветрове, ще придойдат стихийни порой и ще отвлекат граденото спот на лицето в продължение на столетия. И все пак, чуйте ме, точно в такива моменти душата на човека, като не намира утеха и спасение в онова, което ни заобикаля, устремява се към Бога, търси да се приюти в своето истинско и единствено отечество. Да, тук е мястото по една дума за истинската вяра в българина, наистина по една дума да кажем от всички. Това, което прочета и не от... Дядо ли? Прадядо ли? Брат на баща ми, Чичо. Брат ми, Чичо. Разбира се, беше прекрасно, но аз ще кажа така. Аз мисля, че в България масово се практикува една собствена деноминация. И аз затова се засмях преди малко. Аз я наричам празничното християнство. Да. Мисля, че ме разбирате какво имам преди. Да, това беше прекрасен текст, който прочете Ириней. За съжаление, истинската вяра е така като камбанка, която звънва, когато по нея почука с остър пръст голямото нещастие. Дано вярваме и без голямото нещастие този урок поне да научим. Академик Денков? В трудни времена се вижда много липсата на вяра и аз бих казал вяра в няколко неща. Едното е вярата в науката, все пак аз идвам оттам, имахме нужда от нея. Но другото е вярата в едни чудеса, от които имаме нужда. Чудото на доброто, което дава пример и след това повежда и другите. Чудото на красотата, които ни кара да забравим всичко друго. Имаме нужда и от тези чудеса и вяра в тях. Да. Една дума само. Да. Все пак, за да, как да кажа, да не става твърде... Мрачно? То не е мрачно, но се сетих и понеже и академика е тук и разбира се всички ние сме обединени от каузата на образованието, на културата, да спомняте си как го е заковала Алеко. Всички заедно да дадем отпор на следното. Страшни диванета са той учените, казва Бай Ганю от съседното купе. Ето това бих пожелал за 24 май. Благодаря ви. Благодаря ви. Завършваме с чудото на музиката Николай Василев и Българската филхармония от Виена. За всеки музикант на света е огромно изживяване да свири в музикарен. Това важи и за Софийската филхармония. Аз се спомням още първи път, те половината и не вярваха, че ще се случи. Най-голямото изживяване за един музикант, който е бил вече веднъж тук, е да бъде отново. Това не омръзва. Това, което получава човек срещу себе си, зад себе си, около себе си, това е нещо, за което всички ние музиканти само сънуваме, ние мечтаем за него. И получавайки го веднъж, мечтата ти не е изпълнена. Ти получаваш една по-голяма мечта, да го получаваш повече пъти. И това е нещото, което се случва с всички музиканти от всяка категория, от всеки оркестър и от всички диригенти. Интересното е, че дори големите диригенти броят колко пъти са идвали в Музикхарайн и никога не им стига.
Още при първото ми идване в Виена, едно от първите неща, които исках да видя, беше Музикверен. Това беше 91-а година. Разбира се, тогава бях турист. Минах през залата отвън, оглеждах я, снимах я, снимах себе си. От дете съм искал да вляза в тази зала, от дете съм искал да бъда първо в публиката, после на сцената. И преди години ми се предложи да дирижирам едни концерти за туристи тук, в Златната зала. И аз отказах. Всички, които ме познаваха и които знаеха какво е отношението ми, че за мен тази зала е центъра на класическата музика в света, на планетата Земя. И се наложи да обясня, че искам първия ми концерт в тази зала да бъде с програма, която харесвам, с оркестър, който обичам. И първият ми концерт беше 2019 чак с Софийската филхармония. Беше едно изключително преживяване. Признавам си, че месеците преди това аз бях в една непрестанна нервна криза. Ще се случи ли концерта? Как ще бъде? Те как ще свират? Аз ще издържа ли психически? Публиката как ще реагира? А пък след това ще ни срине ли критиката? Нали, това са хиляди въпроси, които човек се задава преди за първи път да се качи на тази сцена. Няма да забравя и първото усещане, когато се качих на репетицията с Софийска филхармония. И целият този набран страх, месеци поред. Ето го, момента идва. В един момент се качих на сцената и усещането беше, пребрах се вкъщи. И това усещане в момента се повтаря по абсолютно същия начин. Стъпвам на сцената и всякакви предварителни страхове, притеснения изчезват. Остава единствено удоволствието, че тази зала ти дава всичко, което искаш. И това го забеляза и оркестъра, защото Софийската филхармония свири в най-хубавата зала в България, но въпреки това, идвайки тук, установяваме, че има още много накъде. Много е трудно да се говори за това, че човек може да разбуди апетита на виенската публика, защото виенската публика е най-облагодетелствената публика в света. Виенската публика, освен че притежава своите няколко фантастични оркестъра, като Виенска филхармония, Виенски симфоничен оркестър, радиооркестра на Австрия, Тонкюнсер оркестър, който също е оркестър във Виена и прочее. Виена има няколко стационарни, големи, известни оркестъра, но освен тях, тук гостуват непрекъснато най-големите оркестри в света. Ние едва ли можем с нещо да ги изненадаме, освен с това, че те не са очаквали, че ние сме на тяхното ниво. В качеството си на музикант и на диригент, аз определен се чувствам по-добре във Виена. И причината не е в музикантите в България, които са прекрасни, причината е в отношението на обществото към хората на изкуството в България. Защото отношението на обществото във Виена към хората на изкуството, аз за това мога да говоря с часове, е такова, че ние можем наистина да се чувстваме горди с това, което правим. Ние можем наистина да кажем, че сме важни. Преди години бивш концертмайстор на Врачанска филхармония му споменах, че във Виена част от националното злато се измерва в едни монети, наречени филхармоник, виенски филхармоник. И концертмайстор тогавашния на Врачанска филхармония ми каза, това е много интересно, защото аз като отида в кръчмата, ме е срам да кажа, че свира във Врачанска филхармония. Човекът беше изключителен музикант, но отношението в България към музикантите, той се занимава с музика, не можеш да разчиташ на него, социални помощи. И това е много основополагащо в това как се чувстват българските музиканти. Отношението на обществото към тях. И това е причината, когато български музиканти излязат в чужбина, да дават много повече от себе си. Защото в един момент получават вниманието на обществото. И започват да се чувстват ценени. И това е точната дума. Ценени. Ако нас ни накара да се чувстваме ценени в България, ние сега даваме не малко, но ще даваме много повече. Чуваме буквално за едно изречение от Милена Кирова. Свърши ли коалиционния съвет? Има ли новини?
Здравейте отново от Министерския съвет. Вече трети час продължава коалиционния съвет. Не е свършил. Ние всички тук сме в очакване от тази врата зад гърба ми да излязат представители на коалицията и да кажат постигнало ли се е съгласие. Очевидно развръзката ще я чакаме и до късните новини по света и у нас. Благодаря ти, благодаря и на зрителите. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.